23 жив 2018 господово лето. Ей, каква убави пирин с кафани, пирин с Македония и газарото рибно бандеричко. Види каква убави. От убава по убава. Видите, мова, ми живе от убава. Се спие, само водата не спие. Се движи. Ето са приятел от Кожелик. Направихте ли го прашат? О, бе. Вижте. Ето е месечината. Опа. Камено не ставили на веловце. И е чиста водата. Пие в преския дне. Come on, dude.